Събрани сме в името на Отца, Сина и Светия Дух. На това място и знаеме, Господи Исусе Христе, от думите Ти, че на всяко място, където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти си там, Ти си и тук. И затова Те молиме да погледнеш милостиво над нас, грешните човеци, да ни помилваш, да ни прости всичко, каквото сме съгрешили от малки деца до този час, с думи, мисли, дела, поведение. Молиме Те, Души Святи, Ти се наречен Животворящ Дух, оживотвори ни, утешавай ни, насърчавай ни, изобличавай ни, изцерявай ни. В името на Господ Исус Христос, слава да бъде на името Ти. Помогни ни, Господи, да помним, че се намираме в Божия дом, където обитава, не знаеме този, който Вселената е под краката му, как обитава в един Божи храм, как обитава в едно човешко сърце. За нас това е тайна. Но Божия Дух изпълва Вселената и затова Те молиме, помогни ни това, което четем от Светото Евангелие, отвори ни ума да разбираме Писанията, защото Светият апостол Павел казва, че плътският човек не може да разбере духовните неща и затова Те молиме, Господи, отваряй ни духовните очи, да виждаме истината, записана в Свещеното Писание, отваряй ни духовните уши, да чуваме гласа на Писанието, гласа на Святия Дух. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови всички наши роднини по плът, братя, сестри. Молиме Те за нашите сънародници по целия свят. Благодарим Ти, ето няма пострадали в Индонезия, макар че имал там трима българи, има и други българи. Ние Те молиме да ги пазиш където и да са и да им помагаш. Слава да бъде на името Ти. Подари ни сега Твоята благодат, Господи Исусе Христе, тайни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане. И помагай ни, Господи, като си излезнем от тука, давай ни благодат за послушание на Твоето Слово, за да бъдеме незабравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и да идем. Амин. Може да седнете. Минавайте в родина, а ти се лугаш тъмнина, сърцето ти е самота, и сърце малко огън топлина, Субтитры сделал DimaTorzok.
победната. 5-9-5. Сила дай, дръж ме ти. Сила дай, дръж ме ти. Дръж ме, Господи. Има Значи, между другото, малко се отклонявам.
Това, което е описано, нали, те, когато са го извадила му се, коя ръка беше лявата, тук кръст, като се го върдава и на кръста, и вика се е задушавам. Това е страшна мъка, нали, краката бе, и не мога да дишаш, ръцете и вързали уже. И когато, нали, изиграва ролята на... Но по едно време имаше, вика, три вида хора там от публиката, нали, тоа е, всичко се снима, там има такава публика. Едни беха християни, други беха атеисти, други, вика, беха безразлични, нали, отишли там, за да им платят. И по едно време започнаха, вика, наистина и мен да ме хула. И вика, ти ли бе, ей, антисемит, какво е, като глупости? И... Съвсем го възприемат като Христос. По време, да, като Христос, а пък други го хулат, че е като Христос. И аз от кръста, вика, ми извиках там, нали, това не е записано, но извикал. Не произнасяйте на празно името на моя небесен Отец и те пък. Абе, ти кой си, бе? Ти си един артист там, какъв това небесен Отец? Обаче е така. Да. Нали се молиме, Отче наш? Да. И вика, когато го изговори, като че ви не го изговори. Не произнасяйте на празно името на моя небесен Отец. А не е ли казал Господи, прости ми, че не знаят какво беше? И когато вече ролята, нали, трябвало там да умре, да издъхне и издъхва, и казва, като започва една светкавица, гърмотевица, ама не изкуствена, да, а естествена. Да. И пада гръм, вика, върху мен. И аз съм изпаднал в безсъзнание. Паднало е гръм върху самия кръст. И това, което и такива гърмотевици, и този народ, като наистина си изигра много добре ролята, защото се разбегаха, започнаха да пищат едни насам, други насам. И са го направили само операция на сърцето, за да го избавят, да го спасат. И, нали, той, доколко знам, не съм го слушал цялото, нали, но доколкото знам, той се отказал вече и не играе никакви роли тогава. Не, други, имаше нещо за светия апостол Павел, бяха направили проект, тогава той да участва, но като какъв, не знам. Да участва. Да, той разказваше за това след така. След тази история. Да, след тази. Но аз съм плакал на този апостол. Да. Плакал съм, като го гледах. Но явно, че човекът си е вярващ, нали, за мен е да отида при Бога, то това е, за мен е радост. И сега ние ги певе тия песен, ама и като дойде край и ни вземе своя рай, ама ако дойде тая вечер, Господ ти казва, айде, дойдете края, дали сме готови. Много е важно. Тая готовност е различна. Всеки я разбира по различен начин. Е, да, разбира се, дали сме готови да ни вземе. Да не би. Никога не може. Ако дойде за нас, явно, че сме готови. Защото за нас идва и казва, айде, тръгвай и Панчо, тръгвай и Петре. А не прати някой друг. Ама прати някой друг да каже, тръгвай. Идете на Петре. Аз мислех да я предложа, наистина, обаче викам, айде тая, пак да ми мисля на сърди брат, Христови брат. Той ще сърди брат, Христо, това кажа аз. И всъщност, който търсите, е бил болен. Не, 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 да, Христа е бил болен, брат Петър, и се е молил, Господ му е говорил. Кой? Той е бил болен на кръста, когато се го разпъвали. Болен. Болен бе, болен е бил. И се е молил и Господ му е говорил. Още малко, още малко го утешавал да издържи. Бил е болен от пророка Клемония. Той казвам, от пророка Клемония е бил болен, когато е бил. Хем е
хем това е само филм. Да си представиш, някакъв директор, Господ е изпитал. А какво е изживял? Всички това не са му забивали. И рани. Обаче викът е вързаха на кръста и рани. И оп, изкочи от рано. Се разглоби. А също така, когато е носил кръста, пак другото рамо му е наранено било и пак да го носи този кръст. И аз го слушам и викам, бе, тия такива там режисьори могат ли да направят един от картона ми, да му наранят рамото да носи, но той казал, искам така, както е било. Той сами е искал да ми живее това. Какъвто е бил кръста, как го е махнал, откъде го е носил и така нататък. Но явно духовен човек личи си, нали, че Господ е с него. Тоест, след това стана такъв филм. 400 и лице, Панчо иска и едно, а не по. Ние бяхме всеки път. Thank you.
сърце за теб да чуят грешници. Малко да нарушиме. Ние трябва да се научиме да благовестваме. И ето днеска е преображение Господ. Представете си, че сте в компания на невярващи хора и те казват: какво е това преображение Господ? Какво значи това е празник? И така, има ли някой от вас, който иска да ни разкаже какво е преображение Господ? Имате дума, брат Христо? Две-три изречения ще кажа. Моля? Две-три изречения, нема, аз не мога по-поема. Нищо, нема значение. Преображение Господне, Господ показа на най-верните си апостоли. Да. Какво значи Божието царство, дослов сила? Да слава. Така, кажи се. Чакай, за мен няма да говорите, защото ще стане бъркотин. Кажи. Нищо не става. Абе, не ставайте, няма нужда. Христос се явива в слава пред учениците си. Да. Защото те го виждаха в път. Нали, това си ги такъв какъвто е. Прека се сръпва. Добре. Друг, Димитър. Аз най-главно не казвам, ни брат Христо, ни сестрата. Той ни показва какво значи, какво ще бъде в Божието царство. Каква е силата, ореола, славата, какво ще е и какво ще представляваме там. Това е на тези четирима или пък в другото. Прославени, каквито са Моисей. Какво ще е в Моисей. Силата, какво ще бъде в Божието царство. Така, друг някой да допълни. В Третия Евангелие се пише за това. Да. И ние може да прочетем. Предполагам, че ти си... Нека все едно разказваме на хората. Да се... Вече няколко пъти, предни години не е, за тая година, има готови да обясняват. Преобразява се природата. И това било, това било преображение, защото се преобразява природата, вече лятото си отивало, викам чак стига още в началото на август, да си тръгва лятото. Много е рано. Къде сте отишли с тия обяснения? Става дума за нещо, което самия Господ показва. И ние го наричаме по човешки преображение. Защото израза на Господ Исус Христос е бил такъв, че да го възприемаме сам предимно като човек, в който славата е някакси скрита, много скрита, неизразена. А в този момент той е показал себе си много по-близо до това, което е, но никога не бих се тръгвал да казвам точно това, което е. Въобще не можем да си го представим. Да. Въобще не сме в състояние да си го представим. Вие знаете пророчествата на Исаия и там и Езекиил и в Откровението какви пророчества има и колко е трудно да се намерят човешки думи да се изобрази Божията слава. Но пък можем да поговорим. Тук не се сещам и мисля, че там има две или три икони. По много различен начин се изобразява Божията слава, наричат го в иконографията Мандорло. Това е славата. Не е случайно профани, извинявайте, че използвам така дума, но хора, които искат да опростачват всичко, тръгват да обясняват и викат, той Исус Христос е дошъл, той е извънземен, дошъл е в ракета. Някои от тия изображения, някои от тия изображения, понеже са направени с лъчи, ама лъчите понякога дори са като една елипса такава, заострена отдолу и отгоре. И как могат хората, иконографи и
художници да изобразят нещо като нещо изкрящо, хем да го има изображението на Господ, човешко изображение, хем да има и лъчи, и светлина, и всичко това в една рисунка. Много е трудно. И са го правили по много различни начини, със стремеж точно да изобразят и сила, и слава, и величие, и благост, и любов. Нали? Всичко това изведнъж. Трудна работа, обаче ето, в преображението казва се даже, че в времето на разговора е ставало дума за неговите страдания. Следващите дни, които предстоят да преживее Исус Христос и тая беседа между Илия и Моисей и Исус Христос е такава беседа на учениците, са успели да видят нещо друго, много важно, доколкото има в химнографията, вече в песните, църковните, много интересно се казва, доколкото можеха да видят, защото те припадат от това видение. И това е истината, че те припадат и в много малко време успяват да видят, че всъщност Исус Христос стои по-високо и от Моисей, и от Илия. И те са удивени от това. Поразени са и от светлината, и от всичко, което се вижда там. И светия апостол Петър, който е много такъв доброжелателен и много емоционален, до такава степен загубва и мисъл, и дума, и тръгва да говори, да сложи седмици, мислейки си, че тая светлина не е от Исус Христос, а от някъде другаде, да ви слага седмици. И в този момент идва и свидетелството троичното свидетелство, защото става дума за Исус Христос сама, Бог Отец и Светия Дух, и в този облак се чува гласа. Този е моят възгръбен си, него слушайте. И едно събитие, което със сигурност не е било никак продължително, обаче аз даже се очудвам, че толкова малко се говори за него, не само и сред хората, и в църковните среди. Едно събитие, което някой ще каже, откъде на къде пък изведнъж едно такова, там стои си цялата хронология от събитията, изцеление, пък други, пък предателство и какво ли още не. Това как стои там някъде си? Ми стои, защото той непрекъснато говори за Царството Божие, Господ Исус Христос. Говори за Царството Божие и мъничко той им казва, ще дойде в сила. Като има предвид и създаването на църквата, тая църковна общност, защото всички около него с малки изключения остават живи и виждат Царството Божие с всичките чудеса, които се случват около тях, вече без него. В пряко присъствие, но с него и със Светия Дух в пълнота църквата, т.е. това е Царството Божие на земята. Наистина трябва да разказваме на хората, че не става дума за промяна на природата, не става дума за някакви езически работи или пък за магиосничество или нещо друго. Става дума за едно открехване на същността на Исус Христос, доколкото ние сме в състояние да я възприемем, защото човешките сили са малки. Само ще едно и да запълни. Те са много изчерпателно. Не, ако има някой нещо да допълни към... Няма да се обиди, нали няма да се обиди, че някой каже допълнително нещо за преображението. Имаше един митрополит, той беше първо тук викарен епископ, дядо Иларион. Мисля, че се сеща. За него стана митрополит на Силистра. Силистра, да. Така. Да. Той има малко възоснова на данни и такива прославни песни за това събитие. Има едни текстове, той ги е написал така в тази връзка, само че аз не се сетих да ги взема.
И там има няколко интересни неща, пак около това, като един вид като тълкование. Дядо Иларион е прочел моята книга и царевица с вяра и казал на Марина, но много хубава книга, но не е православна. Както не е православна. Ама така се разбират хора. Много е милича. Помна го аз. Кротичек, много кротичек. Ами, мисля, че още нещо това, което може. Ако някой се сеща нещо за праворъжение, защото ето, наистина нищо не се говори. И ние ходим по 50 години на църква и като ни зададат този въпрос, нека не сме на гости. Абе, кое е това преобразение и народа почва? Точно това. Днеска се преобръща деня, от днеска почва да става студено. Това е преобразение. И те не знаят хората. И няма кой да им каже. А ние сме, дето трябва да кажем. Чакайте ви хора. Не е така, бе. Не е така. А това, което така ми идва, брат Христо, има да кажа. Просто така си спомни, че не носа Библията, просто да ви прости. Края на предната глава, защото това преображение започва с нова глава. Исус взе със себе си и тия. Петър, Йоанна и Якова. Заведе и Исус и Петър. И отидоха там на планината и се преобрази. А в предната глава е обеща. Стоят между вас някои, които няма да видят вкуса смърт, докато не видят Божия царство, дошло в сила. Аз от това повтарям думите на Господи. Той изпълни обещанието си, защото той не може да не изпълни обещанието си. Да, може това да е, тя има и нещо друго. Това беше инициатива на Господ Исус Христос, вече да се искра и нещо. Апостолите, вие знаете, че се препираха кой ще бъде по-голям като в Христовото царство. Макар че той постоянно им говореше, моето царство не е от този свят, но те не го чуваха. Моето царство не е от той. Но те си мислиха, че той много скоро ще стане цар на Израел и те ще бъдат един от дявол, нали, Йоан Яков и майка им иска да бъде това и ще бъдат, нали, може би министри в правителството на Исус Христос. И така, като говори, една сестра веднъж ми. Никъде не пише, че ще бъдат министри. А викам, то не пише, че бъдат министри, ама те си мислеха, че бъдат в правителството на Исус, тук на земята. И затова той показа, че неговото царство е това, което те видяха. Ама само тримата апостоли, другите не го видяха, че неговото царство не е от този свят. И много християни забравят, че Христовото царство не е от този свят. Макар че сме тук в света, апостол Павел каза тогава да напусна да излеземе ли от света. Няма да излеземе, защото имаме задача да кажем на хората. Сега днеска говорих с една сестра, Бог да си ме прибере. Абе, не му се върхай на Господ работа. Той знае кога теб да се прибере, кога мен да бе. Ти имаш работа тук на земята. Като те прибере, какво? Кво ще правиш? Имаш работа тук да благовестваш, да свидетелстваш. И така, така мисля, нали, че той показа кой е неговото царство, неговата слава. Ето... И това, което, нали, брат, Патрико каза, нали, за това, че чуха този глас. Той е мой възлюбен син, в който е моето благоволение, не го слушайте. И уния, които казват, Исус не е мой син, ето тук, къде пише, че е мой син? Ето тук пише, че Бог свидетелства за него, че това е неговия син. Също свидетелстваше, когато се кръщаваше в реката Йордан. И още един път свидетелстваше, когато се препираха фарисеите с него и той каза, този глас се отнася за вас. Те мислят, че се е гръмно. Да, те мислят, че е гръмно. Ами така да бъде, да бъдем готови, там се дига една ръка. Да, кажи се.
Аз не знам и още едно нещо, бихме дали да казвам. Малко по-тил. Че едно и знам. Още едно разсъждение можем да направим. Значи с тази поява Господ Исус показва, има ученици, че списанията и на поколенията, в които сме ние, по-същите поколения, че той има не само човешка природа, има и божествено естество. Да. И това би могло да даде едно свидетелство за пред, да речем, мюсюлманите, които твърдат, че Исус има само човешка природа. Макар и да го почитат само като човек, те го отхвърлят като Божи син, като Бог с човешка плът. Другото, бихме могли да си зададем един въпрос, защо не се появи само той да покаже божественото същество пред тях, а допусна учениците му да видят Моисей и Илия. Дали не е това теоретично цяло? Каква е причината да им покаже, че те са живи? Да. Дали това не е, че не се прекъсва връзката между Стария и Новия Завет? Това... Още повече, че Господ Исус казва: аз не дойдох да наруша закона. Не съм дошъл да го наруша, както някои казват, закона е разпънат на кръста. Край вече с закона. А дойдох да изпълня. Сега... Тая приемственост Моисей, представител на закона, защото той е инструмента, чрез който Бог е дал закона, и Илия, представител на пророците, всичко това свидетелства за истинността на думите, че Стария Завет е детеводител до Христа. Детеводител до Христа, освен че те говорят с него и го насърчават за бъдещето му страдание. Това е за наше свидетелство, че няма прекъсване, че Бог е същия, както в Стария Завет, така и в Новия Завет, Бог не се е променил. Просто той е променил жертвата. Онова, което в старозаветно време е служило за примиряване, но не за очистване на греха, в Новия Завет вече имаме очистване на греха чрез жертвата Христос. И край вече с жертвата. За това говорят и за жертвата всъщност. С Моисей и Илия. Всъщност много хубаво, че сестричката го казва това. Смята се, че това, говорим за отческите писания, че Исус Христос показва и че Бог и на живи и на мъртви, живи в смисъл тие, които са живи, какъвто е Илия, защото той не е умирал с тялото. Да? А пък Моисей е умирал с тялото си, обаче иначе духом е жив. И понеже това са пък двете фигури, най-уважавани измежду юдеите и този свят, нали, тогавашен, точно те са показани и как Исус Христос е всъщност техен Господ. Всички да разберат и учениците включително, нали, за това явление. Свидетелство от Бог Отец и от тези, които са загубили телата си, представителът е Моисей, и тези, които не са ги загубили, представител или... Добре, моля се, сега си спомня, че има един стих в Лука 17 глава, където Господ Исус Христос говори: о несмислен и муден по сърце, да вярвате всичко, що е писано. В закона и пророците. Закона и пророците. Всъщност, и аз си задах въпроса такъв, ами защо само тия тримата ги извика, защо не заведе 12-те? И изглежда другите не бяха достатъчно така порасли във вярата, а пък от тези, които извика, теха по-напред във вярата, исках да им покажа, да ги утвърди, че всичко това, което писано в закона просто е вярно. Ами, то на тях им беше... Не можем да задаваме такъв въпрос, защото ще кажем защо Господ не ми даде на мене такава дарба, па на него друга дарба и така нататък. Защото дарбите се разпределят както му угодно на него и както той иска. Той им каза на учениците: има много неща да ви говоря, но не можете да ги приемете. Господ знае докъде можем да приемем.
А Блез Паскал казва, да благодарим на Бога, че не ни е разкрил повече тайни, защото щехме да си изтърпим едните. Ако ни открие Бог, ето, Бог открие, нали, радиацията там и веднага направиха атомна бомба и сме готови, ами други да се изтърпим. Ако ни разкрие другите тайни, имам много неща да ви говоря, но не сте готови да ги приемете. Явно, според мен, тримата апостоли, Петър, Яков и Йоан са били готови да го приемат, да открият тези неща. Ето аз познавам християни, които не вярват в видението. Те казват, ами, те имат халюцинации. Други не вярват, говоря на езици. А, кой знае какви дяволски езици говорят? Той е писан в Библията. И когато Бабулев говори, че Исус е застанал пред него там, когато е пазвал партийния дом, много хора казват, ами, Бабулев нещо му се е привидяло. Нали, не го вярват. Не го вярват. И затова Исус се открива на когото си иска. Същото е и с Света Богородица. 90% от евангелистите не вярват, че Света Богородица може да се види. А има документи, ето децата в Подгоре, тук стана целият свят. Гръкна там, партията в Югославия забранила на тия деца. Нали, имаше филм за това. Също и в там, къде беше? Португалия, децата в Португалия. Също и в Патима, също и в Лур. Ето, една наша сестра ходи в Лур и е видяла с очите си. Нали? Има един екип от лекари, които проверяват диагнозата на болни. Молят се за болни, потапят го там в някоя аятма или какво е, потапят го там, изваждат го, той пърде в количката, почва да скача. Отново го връщат тук и казват, ето, прегледайте го, вижте му диагнозата. Същия, тя го е видяла с очите. Как носът човек парализира, потопиха и той почва да скача. Явила се на едно момиче, козарче, ама защо не му яви? Защото това не може да питам аз защо. Бог решава така, той разрешава нещо. Но аз знам, някои хора изговорих и пострадах. А, нали казвам и за да ви предупреда. А, кой знае какъв демон и се е явила на Бернандета? Кой знае какъв демон се е явил там на децата от Пати? Тия хора пострадах. Какъв демон? Защо? Защото в това преображение Господ ни показва прославените тела. Такива прославени тела ще бъдем всички ние, ако стоим до край. Като на Моисей, като на Илия, като на Исус, ще бъдем прославени. Нали, в такива тела. Апостол Павел го казва, нали? В миг на око, ония, които не са починали, в миг на око ще се преобразят. Те се преобразат. Какво стане? Преображение за мен, за теб, ако станем до край. А другите ще възкръснат в прославени тела. Възможно е, нали, такава мисъл ми минава, не е библейско, че Мойсей може да е един от тия, които са възкръснали на Голгота, когато Исус издъхна. Там е записано. И мнозина от старовременните свети, гробовете се отвориха и възкръснаха и се явиха на някои в Йерусалим. И Моисей може да е бил от тия, които са възкръснани. И е в прославено тяло. Възможно е, не го казвам, че е така, нали, да почнем да спорим сега. Но е възможно, аз го вярвам, че може да е така. Но това преображение трябва да го вярваме, че ако стоим до край и ние така ще се преобразим. И както казва Господ Исус Христос, тогава и да искаме да умрем, няма да може. И да искаме да умрем, сега някои хора викаме, аз да си премина, аз да си умра, сега може да стане, а тогава няма да стане. Добре, някой да каже нещо друго по преображение, или да предложи друга песен. Може ли се да спочим 20?
6 глава от Евангелието според Свети Евангелист Марко. Оттам той излезе и дойде в отечеството си, учениците му го следват. Като настана събота, той захвана да получава в синагогата. И мнозина, които слушаха, с очудване говореха, откъде у него това, каква е тая мъдрост, която му е дадена, че се вършат такива чудеса чрез ръцете му. Не е ли той дърводелецът, Мариния син, брат на Якова и Осия, Юда и Симон? И не са ли тук между нас сестрите му? И падаха в съблазън поради него. А Исус им казваше, пророк не бива без почет, освен в отечеството си, между сродници и у дома си. И не можеше да извърши там никакво чудо, само малцина, болни и цари, като възложи ръце върху им. И се чудеше на неверието им. И ходеше по околните села и получаваше, като повика 12-те начена да ги изпраща по двама и им даде власт над нечистите духове. И им заповяда нищо да не взимат за по път, освен една тояга, ни турба, ни хляб, ни пари в пояс. Но да се обуват в прости обуща и да не обличат две дрехи. И речи, ако някъде влезете в къща, оставайте в нея, докато си отидете оттам. И ако някой не ви приемат, нито ви послушат, като излизате оттам, отърсете праха от нозете си за свидетелство срещу тях. Истина ми казвам, по-лесно ще бъде на Содом и Гомора в съдния ден, отколкото на оня град. Те тръгнаха и проповядваха покаяние. И изгонваха много бесове и мнозина болни помазаха се лей и ги изцериха. Амин. Боже, да седнете. Във филма Исус е даден този момент, когато той става в синагогата по текстите си, отваря Библията и казва, нали, започва да чете, че това слово се отнася за него и те се надигнаха и искаха да го убият. И така в отечеството си не му повярваха. И юдеите падаха в съблазън. И днес и пастири, и миряни, евангелски християни падат в съблазън, като постъпват също като тия човеци. И повтарят и казват, ето, писано е. Нали не е ли тоя на дърводелица сина му, Мариния син, не е ли братята му, Яков, Йосия, Юда и Симона, не са ли между нас, братята му и всичките му сестри и така нататък. И падаха в съблазън поради него. И днес маса пастири падат в съблазън. Те четат това слово и казват писано. То писано е, даже имаше един случай на Боли на Ливада, нали аз, като това говорих и стана там от последния ред някакъв врат и казва, ама брат Петре, писано е. Какво е писано? Емието тук е писано, и аз чета и викам. Писано е, не е ли тоя на дърводелеца син? На дърводелеца син ли е, бе, брат ми? Ама писано е, че е на дърводелеца син. А чии са тия мисли, там, които са записани? Чии са, на Бога ли са? Ето тук не може да се разбереме с някои брати и сестри. И те казват, това е Божие Слово. Не знам дали бехте, когато тази същата история, като този брат, как се казваш, дето от ромите проповядваше, и стана дума за Библията,
че не е на почет Божието Слово между евангелските среди. Корана, мюсулманите, ако държи Корана над папа или под папа, ще го убият. Разбирате? А аз виждам как по евангелските църкви са си сложили Библията на колената, сестри. Аз не казвам да имате същия страх като мюсулмани. Ама не има страх от почитание. Благо, брат, благо. Едно дете вика, стъпило на Библията, качило се на Библията и било болно от неизлечима болест и детето оздравяло. И викам тогава да наредим по болниците Библии и болните да стъпат отгоре на Библиите и да оздравяват. И да оздравяват. Така ли е? Мисълта ми е това, че в Библията има думи, които не са на Бога. Това са думи на Сатана, думи на Юда Искариотски. Има думи, които но много евангелисти чита от първа глава, първи стих, до 22 глава, 22 на Откровение. Всичко това е Божие Слово. Не е Божие Слово. Поклони ми се, ще ти дам царството на този свят. Това на Бога ли са думи? Скочи от храма долу, защото е писано. Защото е писано. Това, което цитира Сатана, е верно. Ще заповяда на ангелите си да те поддържат, да не удариш по камък ногата. Това е писано. Това е Божество. Ама скочи от храма, Бог ли го казва? И ето и тия жени тук, и тия хора, които говорят, това не е Божество. Това са думи на юдеите, които не вярват. Те не му вярват. И тук въпроса е, можеш ли Исус в родината си Назарет да извърши много чудеса? Можеш ли или не можеш ли? Можеш ли, бе, брати се. Той е Бог, бе, как не може? Можеш ли. Но не го направи, защото като си отиде той, останалите ние не сме богове. И когато нема вяра, не се получава и царение, не се получава и чудо. Нема да стане. Като нема вяра, нема да стане. Не може. А когато има вяра, нещата се получават. И затова той в дома на Яир изпъде всички вън. Взема само, ето ги, тия пак тримата апостоли. Петър, Яков и Йоан, бащата и майката и влезна при детето. 12 годишната дъщеря на Яир. Можеш ли да я възкреси, ако беше пълно с народ? Можеш. Но той дава пример как трябва да се служи на следващите негови служители. Че няма при нас да стане. При него ще стане. Но при нас няма да стане. Защото тия хора, неверващите, които присъстват там, те ще пречат на Исерия. Те пречат на Исерия. И затова ние виждаме, че повечето изцеления стават по домовете, където събираме малко няколко души и се молиме и стават изцеления. Стават и в църква. Ето Дерджин стана онзи ден да свидетелства. Нали го помните? Той идваше с е така, какво беше на една страна и с патерица идваше и прослави Бога. Там се молихме на Бога на Ривада и сега Георгин е добре, слава Богу. Нали фърлиле патерицата? Има. Но той си каза, че си е, щом се разклата във вярата, кръка ме заболи. Щом държа здраво във вярата, кръка е здрав. Значи зависи от неговата вяра. Но зависи от вярата, която ние имаме. И какво казва тук евангелиста? Чудеше се на неверието. Исус се чуди на неверието на неговите сънародници. И аз съм ви казал, повтарям го за некой, който не го е чул. Можеше го повтарям 100 пъти. И аз се очудих
на неверието на едни хора, на едно семейство. Отчудих се и се викам как е възможно това. Казвал съм и пример. Павлина Барковска беше изцелена от рак на всички вътрешни органи. Разсейки абсолютно по всички вътрешни органи, молихме се, всичко изчезва. Рака изчезва. Нейният директор я вика и казва, кой ти цели? И тя казала, еми доктор Бобче. Мъжа й я попитал вечерта, директора, питалите кой те изцелил? Да. Какво му каза? Доктор Бобче. Качвай се в кола. Качила в кола, закарал е отех и казал, кажи сега на този човек, кой те изцели? И тя казала, Господ ми се. Слава Богу. Господ ми се. Едни хора дойдоха дома, може ли тия хора да дойдат да се помолят за дъщеря ми? Дъщеря ми е болна от рак. 20 годишна, има детенце на една година. Пак по всички вътрешни органи, обхваната от рак. Той знае, че Павлина е била на това ДНЖ, а сега е на работа, отново е на работа. Отиваме и го питам, имате ли Библия, бащата? Той вика, ето е тук в библиотека. За да бъде изцелена дъщеря ви, някой от вас трябва да повярва, че Исус Христос е Син Божий и че чрез Неговото име става изцеление. Искате ли вие, бащата, да повярвате, за да бъде изцелена дъщеря ви? Може би си мислите, че искаме да ходите на църква, да палите свещи или да давате корбани. Не, да повярвате на това, което пише във вашата Библия. Да повярвате на това, което пише в Новия Завет. Искате ли да повярвате на това нещо, да дъщеря ви да стане и да бъде здрава и да се отгледа се? Не, не искам да повярвам. Майката стои там. Майко, искаш ли да повярваш на това, което пише в Новия Завет за Господ Исус Христос? Та Той да изцери, аз не изцерявам. Ние сме се молили за Павлина, Господ да изцери и Той е изцери. Мога ли аз да изцеря рак с разсейки по всички вътрешни органи? Това е чудо, което Бог го направи. Той може да го направи с дъщерята. Не, не искам. Не може. И отиваме при болната, тя се мета на кревата. Туна лево, туна десно. И аз имах такава вяра, че Господ ще запрети на демона на ръка, за да може да говорим. И каза, момиче, сега ще се помолиме на живия Бог, на Господ Исус Христос, възкръснали Исус, да смъмре това демон на рака, който се мъчи, болките ще изчезнат, за да може да поговорим. Господи, запрети му на демона на рака да измъчва. И тя измъчва. А, болките изчезнат. Видя ли ме, момиче? Болките изчезнат. Сега, трябва да повярваш на това, което пише в Новия Завет, че Исус Христос е Той, който те изцелява, че Той е възкръснал. Това, което пише в Новия Завет и ще живее и твоето детенце ще си порасне, ще се отгледа детето. Искаш ли да повярваш? Така съм на тея, на главата и на леглото. Не искам. И аз се учудих. Абе хора, какви хора сте бе? Не искам. Ако можете, направете нещо. Ама вие мислите, че аз съм екстрасенс ли? Какво си въобразявате? Изцелението става в името на Исус, аз ви казвам мисля. Не искаме. И дъщеря ви почина. И остави дете на една година. Очудих се на такова неверие. Очудих. Айде, за други хора, атеисти, комунисти и така нататък, понеже брат Христо каза да се молим за комунистите, и аз съм съгласен, защото за този Александър Сълженици не бил болшевик, комунист. И някой се е молил за него. Обаче знаете какво казвате? Месомелачката в ГУЛАГ ме накара да повярвам в Бога. И ето ние някой път, защо това, защо онова, защо Бог го каза, прати в ГУЛАГ?
Еми, за да повярва в Бога и да му спаси душата. Разбирате ли какво става нека? Ето той е болшевик, става християнин. Става християнин и изповядва, и проповядва и така нататък. Така че за Бога няма фашист, комунист, като се опомниш и се свестиш, но не е останал член на партията, да е продължил, нали, а е станал християнин. И по-натам да поговориме, като повика 12-те, начина да ги изпраща двама по двама, и обърнете внимание на тия думи. И им даде власт над нечистите духове. А сега дойде един здрав, някакъв пастир, го беше пратил брат Павел Игнатов. Дадохме му думата в дружба. Той пошада проповед. Всички вие, той един, може да гоните бесове. И аз ми спраха, имаше деца. А децата? И децата. Викам, махай се оттам. Слизай оттам вона, махай се, децата. И той се развика там срещу мене. Ти вика, какво си въобразяваш? Че като си побелел, виката си много умен. Побелел си, ама си зелен във вярата, вика. Много си зелен. И тия, които опитаха да полагат ръце, си изпатиха. Изпатиха си. Сега в интернет има някакъв православен епископ, говори за горене на духове от хора, които нямат власт. И пише там, ще си изпатите. Ще пострадате. Не е така, както си мислят хората. Всички, които са християни и казват, аз съм християни, че гориме духове. И ние сме свидетели на такива, които пострадаха. Дойде една жена обладана у нас и аз им казвам, сега ние се молим за тая жена, наведете глави и се молете и не гледате, тя може да крещи, да вика, не се взирайте там, защото може да пострадат. Дома у нас беше. Почваме да се молим за нея и тя почва да крещи. И сега, ако не се лъжа, беше султанка, почва да крещи, да вика и освободи я Господ, тя се ожени за един авиатор. Обаче, след 5-6 минути, 5 души се обадиха и викат, много съм зле, нещо стана с мен. Какво правиш? Еми, гледах, какво става? Какво гледаш? Аз казах ли ми да не гледам? Ами, нали мислите, че вие имате власт? Имате ли я? Еми, немаме. Е, защо? Защото решихте вие да се прославите. Ма нема. Прославя се Бог, бе, не се прославя човека. Даде им. Ама Бог е дал на църквата и на всички нас. Не е дал. Аз ви казвам, че не е дал. Не е дал на всички. На един е дал да говори език, на друг е дал да тълкува език. На трети дава видение, на четвърти дава тълкуване, на пети дава знание. Но това не е знание да се научи в някой университет. Това е знание, което го имаш върху себе си, без да си го чел, без да ти е казан. Отиваш някъде при някой болен и знаеш, този човек е лъжен свидетел. Това аз го знам, че е лъжен свидетел, без никой да ми е казал. И като го питам, лъжен свидетел? Да, верно. Тази жена не може да бъде изцерена, защото в момента изцерява изневерява на мъжа. Ние се молим един път, тя идва втори, трети, пети път. Извиках Еванки, викам, изневеряваш ли на мъжа ти? Да. Защо ме изневеряваш? Ами отмъщавам се. Ма как си отмъщаваш, бе? Кво си отмъщаваш? Еми той ме бие, вика и аз му казвам, а бие ме, бие ме, аз ще ти окача рогата. И какво като окачаш рогата, ти къде си ти тръгнала се? Събудиш въпад. Това знание се дава. Знаеш го, без никой да ти го е казал. Това е дарба знание. А много хора мислят, дарба знание е научил глави от Библията и ги знае на Исус. Това не е дарба знание.
Дарбата знание, знаеш нещо, без никой да ти го е казал. Просто ти се дава знание по този въпрос. Дарба мъдрост, дава ти се как да постъпиш. Святия Дух може да ти прошепне нещо, да ти говори, да ти цитира някой стих от Библията. Или да те научи. Какво ще научи Святия Дух? Само това, което Исус е говорил. Това е мъдрост. Исус казва, тук има повече от Соломон. Савската царица дойде от края на земята да слуша мъдростта на Соломон. А тук, в Евангелието, има повече от Соломон. Макар че и това, което Соломон е записал, пак е от Святия Дух. И той е мъдрост. Даде им власт. И за това трябва да се молим за тая власт, за да може с власт и с сила да може да проповядваме, да може да свидетелстваме, защото ние нямаме душа да свидетелстваме и като ни кажат една дума, нещо и ни обидат и сме готови да се разсърдиме и да ги обвиняваме и така нататък, вместо да се смириме, да се наведеме и да кажем това, което Исус им казва. Ако не ви приемат, не помна в Матея, да в Матея казва, да им кажете, нали, но да знаете, че Божието царство наближи. Оттърсваш си краката и си заминаваш. Некой от вас оттърсвал ли си краката, когато е говорил с атеисти и е казал и праха, който е полепнал под дрехите ми, остава. Някой от вас има ли да си оттърсил праха? Не. Питайте по другите евангелски църкви, ще видите, че никой не си оттърсил. Ама Исус каза да го направи. И като го направи, той почва да работи в тия души и сърца, които... А ние сакън да не ги пропадим от църквата. Сакън да не ги обидим. Сакън да не ги нараним. Сакън да не им говориме много строго. Ама в превода на Неофитрилски, на Новия Завет, макар че е тогашния патриарх казал да се изгори това превод, но в това превод има много точни неща, които са преведени както трябва на български. А там знаете как пише? Жестоко ги изобличава. Та дано некой да се свести и да се опори. Жестоко ги изобличава. До 2 Тимотея апостол Павел пише на Тимотей, жестоко ги изобличава. А, ти ме нарани. А, ти ми каза, ама така трябва. Та дано некои да се опомни да свести. А ако ги галим, ама ти ще ги обидиш, те ще си отидат. Ами, какво да правим? Ако са смирени, няма да се разсърдат. Нищо не взимайте за попът, освен една тояга. Ни турба, ни хляб, ни пари в пояс. И тук, и аз съм, може би, тук така е записано, в пояса, ни в турба, ни в пояса, ни в пазвата, никъде не взимаме пари. И когато отиваме да се молиме, нека идите, а да си платим, не мога да си плащате. Това благовестие е безплатно. Тая сила е безплатна. Значи и пари да нямат. Защо? Защото работника си заслужава прехраната. И рече им, ако някъде влезете в къща, оставите в нея, докато си отидете оттам. Какво значи това? Не ходете от къща на къща. И ако някой не ви приемат, нито ви,
послушат, като излизате от там, отърсете праха от нозете си за свидетелство срещу тях. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на Содом и Гомора съдния ден, отколкото на този оня град. И тръгнаха и проповядваха покаяние. Това е главната задача на благовестието. Покаяние. Покайте се. На неверващите хора не се говори. Знаеш ли, Господ, много те обичате. Ама много те обичате. Само повярвай и ще ти изцери. Макар че си болен, но драг Бог ще ти изцери. И като не го изцери, тия хора се съблазняват. Вратата на доктор Лом излиза една жена и пищи. Излиза от вратата и пищи. Викам, какво бе, сестро? Какво се е случило, бе? Набиха ли те? Какво стана? Не, огън гори тук. Е, тук гори огън вътре в мен. Огън! Огън гори. Където и да влезна, на Бачо Киро, на доктор Лом, в православна църква, в католическа, прекрача ли прага на църквата, тук почва да гори огън. Какво си направил? Откъде започна този огън? Майка ми беше болна от рак. Две сестри дойдоха и казаха, ето ти тук едно евангелие, че ти и ако вярваш, майка ти ще бъде изцелена от рак. И аз започнах да чета на майка ми и майка ми умре. И аз вземах Библията, отидах на Дръвника, разсекоха, горих печката и изгорих. И като изгорих, от тук започна да гори в мене огън. Не давайте обещания на хората, че ще ги изцери. Нема да станете. Нема да стане само в четене на Библията. Трябва вяра. Ето, тук вие виждате. Исус се чуди на неверието. И сега разпространяват един Джон там, че повярвал, като го накарал и да повтори в Исусовите рани, аз съм изцелен. Нали? И той ги повторил и умрял. И пише там, нали, Джон се спаси. Аз имах сън. Джон не е спасен. Тая брошурка да се изхвърли от църква. Не може така с повтаряне едно изречение човека да е. Той не се е покаял. Той не се е покаял. И с нощи гледах един филм такъв и се сетих. Един пожарникар там умираше. Той му служа едно кръстче в ръката и му вика, държ кръста и се не бой. И издъхни. Слава на Бога, той отиде на небето. Държ кръстчето и се не бой. Ама какво трябва да направи? Е това. Е това. Проповядваха покаяние. На невярващите хора се говори, покай се. Покай се, защото ще има съд. И той идва този съд. И вие виждаме какво става в Индонезия, в Гърция, в къде ли не, по целия свят пламва. И този съд, той идва. Той идва. Ако не се покаяме, и за всеки един от нас може да дойде. Тръгнаха и проповядваха покаяние. Изгонваха много бесове и мнозина болни. Помазаха се лей и ги изцеляваха. И тук те ги изцеляват. Разбираш ли, че това ти е други изцелява, но те се ги помазват. Нали? Като си ги помазани, те са оздравени. До тук, защото следващите стихове се говори за смъртта на Йоан Кръстител и онзи ден по телевизията, Пожидар Димитров, помогнал да се построи там една църква и там се намира главата на Йоан Кръстител. А един брат ми каза, че има десетина места по света, където е главата на Исе и главата на Йоан Кръстител. И аз се молих, Господи, това главата на Йоан Кръстител ли е? И Господ ми даде един сън, един свещеник, наистина свещеник, цяла дълга бяла брада и ми се казва, това е главата на този свещеник. Той е свещеник, може да бил светия, но с бяла брада. Какво значи бяла брада? И той е над 70 години. А Йоан Кръстител старец ли беше, когато? Не е верно.
И тича там и се покланят и целуват главата на Йоан Кръстител. Мощно. Затова внимавайте. Молете се, Господ да ви открие. Но сигурно този човек все пак е бил свещеник. Е бил, но в тия неща трябва да сме внимателни. И бесовете им се покоряваха. Защо? Защото знаеха, че им е даден власт. Те знаеха, те знаят, дявола знае. Нали той каза на Исус Гадарин, знам те кой си. И тук се върнем за това, могат ли всички да изгонват бесове? Не могат. Синовете на Скева, един първосвещеник в Израел, неговите седем синове решиха да гонат духове и тръгнаха да изгонват духове. Знаете и костана си. Нападна ги и тоя песноемя и ги съвлече голи и наранени и те избегаха и станаха за резил. И станаха за смях. Това показва, че на синовете на Скева, които проповядваха Исус, когато, т.е. в името на Исус, когато Павел проповядва. И какво отговори беса? Исуса знае и Павел познава. Значи познава Павел. Познава тия, на които ме даде на власт. Дявола знае, той ги познава. Те си имат некъв печат, некъв белек. И така помазваха се лей и хората се изцеляваха. Кои хора? Които вярваха. Които не вярват, няма да получат. Не може да стане. Така, до тук, нали, къде стигнахме, 7:30, има време. Ако имате върху отчетеното въпроси, или да допълните нещо. Къде? А, или страх. Искам да попитам, ако нямаме власт да гоним от другите, от себе си може ли? А, от себе си може. Амин. От себе си може. От себе си може. От детето ти може. Съпруга от жена си може да гони. От бащата, от децата може да гони. Защо? Защото му е дадена власт. Мъжът е свещеник в дома. Бащата е свещеник на семей, на рода, на Васко, майка му, си спомням, който почина Васко, той беше обладан Васко. И майка му го хвана така и си сложи главата тук на коремната област и извика: дявола е, това е мое дете, аз съм го носил от 9 месеца и отровът, аз съм го носил вън от сина ми. И Васко беше отново. Направи го със свят. Това е другия момент. Важно. Нали? Със свята, че... Да, кажи. Аз имам два въпроса. Ако пътя ми е... Ако ние говорим с някой, който иска да повярва, да. Обаче той после така упорито отказва, ако ние не се оттърсим, т.е. както на нещо върта, тогава Господ не започва да работи с това. Търбя ли съм, или много буквално ли приемам нещата? Ами трябва буквално. Да. Казваш му, приятелю, и праха, който е поредно под дрехите ми, защото той говори за неверие, оставам. Защото ако му кажеш, абе, ще повярваш, ще видиш, хайде, довиждане и Бог да те благослови, ще пострадаш. Защо? Защото го поздравяваш. Защото апостол Иоанн казва такъв, който не вярва, не носи това оче и се противи, не го пуска в къщата, не яш хляб с него. И това не се изпълнява, ама това буквално ли трябва? И буквално трябва. Щом един човек не вярва, не го пуска в къщата. На вратата ми се позвъня една много красива мадама, висока, стройна, с едно детенце. Нали, аз не съм спирал човек, който ми е звъннал на вратата и иска да дойде да говорим за вярата. Не съм спирал такъв човек. Но ето това сега, понеже говорим за знание. Излизам. Добър ден, добър ден. Може ли да дойда при вас да поговорим за вярата?
Нито я знам, нито я познавам. Вие, ако искали сте, да, не може. Съжалявам, от това искам. Отде знам, че е Яхови. На никой не съм поставил въпроса ти, мормони си, ти Яхови си, ти какъв си. Не може. Защо? Защото си изпатих един ден. Говоря с мормоните на в младост, служил един към. Статив с един портрет на Господ Исус Христос. И говоря за Исус. Християните от последните дни, от последно време, християните това, християните това. И аз се спрех с тях и казах, може ли да ви задам един въпрос? Вие сте мормони, ви да. Вие защо сте прибавили 19 стихове в Откровението и сте извадили маса стихове от Библията и казвате, че ами, защото Йоан Кръстител се явил на нашия пророк и казал, че това трябва да се прибавя, това да се... Йоан Кръстител бил се явил. Вика, знаете ли какво правите? Вие сте под проклятие. Защо? Защото е писано в тая в Библията. Ако някой ви прокладва нещо по-друго от това, което ние ви прокладваме, да бъде анатем. Анатем означава отлъчен от църквата и обречено унищожение. Без право на помилост. Това става за вас, ако не се покаят. Зависи кой как го вярва и кой как си го приема и кой как едни вярват така, едни вярват иначе. Важното е да вярваме, че Исус е Божия син. Вярно е това. Да вярваме, но не може да изопачава. И аз казвам, ми добре, продължавайте се, вие довиждане. И само на 100 метра вече тръгнах към дома и като ми зацепи главата, ама ме боли, ще ми се пръсне главата. Господи, защо ме боли главата? Защо ги поздравяваш? Защото ги поздрави. Защото ги поздрави, за това ще боли главата. Господи, прости ми, няма да поздравявам мормони, ние кои сте повече. А брат Пламен, няма го тук да извинава, че той ги кани дома да ги прави християни. Няма да стане брат. Попитай ги, вярваш ли това, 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 не го вярвам. Щом не го вярваш, съжалявам, е там е вратичката, оттърси си праха, защото той е дух на неверие, ще почне да те атакува. Дух на неверие. Това оттърсване физическо ли? Моля? Това оттърсване физическо ли се случва? Да. Еми физическо. А, това беше имало да бъде. Еми е така, оттърсвам си праха, ако е полепно прах, нещо да пада и така. Отърсвам се и толкова, и си свободен. Когато един човек заявява, че не вярва или хули Бога, или псува Бога, иначе става съучастник. Ако се усмихва, знае, той псува, нали, казвахме и събота не ви казахме. Когато хулят, безчестят майка ви, вие скачате да се бият. А когато безчестят моята майка, вие мълчите. Какво значи това? Вие ставате съучастници с тия, които безчестят майка. Кажете една дума в нейна защита и ще видите какво ще ми се случи. Но тия, които безчестят майка. А те ми, тя, той е казал, госпожо, не госпожо, ами какво имаш с мене, жено, жено. Жено, ма превода е госпожо. Не само госпожо, не е даже госпожо. А, думата е произлиза от ген. Той казва, какво има с мене ти, която си един ген с мен. Един ген, кажи. Ама в английския превод пише, какво общо има това с мен. Че е, в английския може, а в гръцкия е по-друг. Ген. Знаете какво е ген, нали? От един ген. По-плът от един ген. И грешката е в това, че много тия евангелисти, нали, и библейски лиги и други, вместо да превеждат от гръцки, как се казваше, това Диогеров, май се казва един на времето. Христо Диогеров, да. Той е писал, че има много грешки в българските преводи.
и от английски, и в славянския, и е необходимо хора, гърци, които знаят български език, евреи, които знаят български евреи, и българи, литератори, да седнат и да направят един точен превод. Точен. Защото понекога, ето една дума, се изкривява и хората го тълкуват малко по-различно и попадат под проклятие. Попадат под проклятие, нали? Говорили сме за Матея, там първа глава. А той не я познаваше, но тя роди. А той не я познаваше, а тя роди. Той не я познаваше, обаче тя роди. Това, всички тия значения са на един съюз от гръцки, между които е и докато, и той, и тая дума, той не я познаваше, докато тя роди. Обаче не е за време. И, нали, примера за докато, нали, аз съм давал пример за теб. Той се мислеше за много мъдър, докато действително беше много глупо. Разбирате ли за какво докато става? И с това тълкование попадат под проклятие. Маса хора, пастири, и се препират и се карат. Ето тук тия, които страдат там, вън пастири в Русе, нощно рей ги мачкат, демони, бесове, ходихме да се молим и те казват, не, не, след като тя е родила вече с Йоси, вече са си имали, нали, са съживяли, имали си, нали, такой, и тя е родила тия деца и толкова. И ние до 2 часа се разпърнах и си тръгнахме. И си тръгнахме. И брат Иво ми изпрати там Цвингли, Калвин, Мартин Лютер, се изказват по този въпрос. Дева Мария не имала никакъв мъж. Това е истина. Това вярват основателите на протестантство. Попадат под проклятие и ги мъчат дяволите, и те са проповедници, двама проповедници в Русе. Мъчат ги мен, викам, нема да бъдете освободени. И брат Юни са го викали и той ходил там да се моли, няма, докато не се отречат от думите си, без да знаят какво говорят. Добре, други въпроси. Сега има малко време, имате въпроси. Давайте, брат. Брат Христо. Въпросът ми е за предната проповед. Последният стих от предната глава. Господ Исус Христос строго им запрети да не говорят. Да. Сега, там, когато да, това имаше, го посрещнаха един куп народ от плаквачи, професионални. Всички там знаеха, близките от квартала, че това момиче или там селото, че детето на свещеник Иер е починал. Господ влезе с родителите, с тримата най-верни апостоли, каза две-три думи и момичето оживя.
А после той каза, не казвайте никому. А в смисъл, те щеха вече, това момиче беше живо. Те щяха да видят всичките, че е оживяло. Какъв смисъл? Какво ми запрети? Господ, всъщност, какво да не говоря? Да не говорят как се е молил, да не говорят какво е говорил. И строго ни запрети да не казват. Да не говорят за това възкресение. Да не говорят. А какво ще говорят хората, това си е техен проблем. Те ще си тълкуват, защото хората какво ще правят? Ще хулят. Да. Ще кажат, той е магиосник, дойде тук, той беше омагиосен от това дете и го развърза и така нататък. Както още си говорят, че Исус Христос се е научил в Сирия да прави сирийски магии да и цара бол. Други пък, че в Индия ходил и оттам се научил да прави чудеса. Ето, те и сега си говорят. И сега си говорят. А за тия, които са били бащата, майката и тримата апостоли, историята е ясна. Това е възкресение, макар че един пастир ми каза, това не е възкресение. А какво е, викам? На Лазар какво е? Това е оживяване. Е, когато викам, мъртвия оживее, това какво е, човек? Ама въпреки това Лазар после умря. Ама Лазар умря, но беше от 4 дни в гроба. Беше ли умрял? 4 дни в гроба. Възкреси ли го Исус? Оживи ли го? Оживи го, но не го е възкресил. Ако беше го възкресил, Лазар щеше да възкръсне в такова нетленно тяло, в прославено тяло. И ще възкръсне в съдния ден. Благодаря на Бога, че ми даде тая възможност да отида да видя костите на Лазар. Намират се в кипа. Събрали са в един саркофаг костите на Лазар. И там някои наши българи, събрали са някои кокали тук и костите на Лазар. Е, вярват ли тия хора? Ми не вярват, те отиват там на Саир. Отиват на Саир. Добре. Така че, брат Христо, какво да не казват? Нищо да не казват. Бащата, майката и апостолите да не говорят за това възкресение. Това означава. А другите, какво ще говорят, те са свободни, казвам. В много случаи, да не кажа във всички, Исус Христос казва и не казва и никому за това, до момента, в който влиза, да, едната граница е неговото прославяне, защото казва, когато бъде издигнат и има предвид издигнат на кръста, но до момента, в който влиза в Йерусалим, от тогава се започва вече друг подход и той, нали, там, кажи им на тия, на децата, на тия хора да млъкнат. И той тогава казва, ама аз на тях, ако им кажа да млъкнат, то камените ще започнат да казват и да прославят. Тоест има момент, в който, от който нататък може да се говори. Вече може да се говори. Той казва много пъти, още не ми е дошло време. Така че, вероятно това е имало предвид и затова е казвал, не говорете. Да, защото може и да пострада. Да, да. Може да пострада, да пострада Яир, неговите колеги да кажат, той е Исус е магиосник. Така, Танчо, Абаджиев ли? Абаджиев, така ли? Абаджиев. А? Абаджиев. От Абаджия. Да. Танчо, инсулт е получен. Да. За възстановяване. Да. Милка Найденова и церение на очите за възстановяване на зрението и... Да се помолиме за Цветанка. Болна, има големи проблеми
Бог да я и цари от това състояние. Цветанка, амин. Сестра Ганка за Димитър. Има ли други? За Симеон. За другия Димитър. На Валентина, брат. Ти се правиш на болна. Моли ли? 6-7 месеца лежи там и се прави на болна. Но понеже той въпрос, нали, го подчекне за... Вчера ли, тука Бойко, тука ли? Вчера ли е звала бърза помощ? И са казали, че тя е... Трябва да плене в токсикологията, защото се е натровил с лекар. Няма да плене. И се е разписала, че не иска да отиде болни. Е, какво да правим такъв човек? Ами да, и аз съм... Тя се е натровила с тоя, как се казва, все не мога да го запомня. Хлофазолин. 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 По пет хлофазолина яде, като... Аз ще му мрако и за... Това вали ли? Валентина, да. И се е натровил, и сега лекарите, така трябва да влезе в токсикологията да те изцериме. Не, аз се разписвам. То кръвното и ще стане нула. Еми кръвното стане нула. При пет хлопа золи. Брат Петри, аз не мога и аз се опитвам да го взема, не мога да се бием и да се борим. Тя си, нема... Тя си държи да си го гълта. Ама нема... Няма да ги купувате. Ема, и няма да ги купуваш. И ние няма да ги купуваш. Иди да си ги купи. Ама утре ще кажат Петър Велев я отровил. Отберете ме. Аз повече не искам. Тя повече чрез някаква теменушка ми се обади. Аз се прибрах вкъщи вчера. Значи имах с моя приятелка, както ще там среща и това. Беше около нас. Някаква деменушка се обажда, казва, обадете и се бърза успешно, защото тя е много и не добре. И се обадих, и аз и се обадих. Ела ми към бързо, че ми трябва бърза помощ, много ми е не добре. И после допълнително и купи това нещо. И аз откъде да знам, купувам го, после се сетих, че се седи. Ама не си знаела нещо, да бе, да знаеш да направи. Аз бях забелязала нещо, ми се стори. Не, тя е станала наркоманка, така на тия лекарства. 4-5 дълта наведнъж. Лекарката ти каза 1 да плътне, тя по 4-5 и лекарката да го погледне. Една сестра от интоксикация с лекарство умря. Ама ето, кажи, ето, сестра умрала, понеже и тя е медицинска сестра и мисли, че всичко знае. Аз знам, вие няма да ме учите. Да. И краката и вие няма да ме учите. За къде ти е оплуване? Ама какво да ме учат, бе? Аз взема половинка и ми падне от 160 на 120, половина, да. А тя взима по 5. По 5 взима, да. И тя е списала на 2, не мисля, че взима. Сега, искаме да те попитаме нещо. Да, искам само да кажа. Добре ли? Тя пред нея го я взе. Какво? Пред нея взе тези таблети. Пред лекарката и тя написа, че... Пред лекарката ги е дотнала. Да, тя го видя, тя стана свидетелка и написа на листа. Е, какво да ги правим такива хора? Че... Тя се само... Че взимам по 15 таблетки и на мен ми казва, тя нещо не е добре, тази жена с психиката. Тя не е добре с такова. Психически не съм нестабилна, как може така, като бомбони да ги купувате, тя ще го отръвам. Спирате да ги купувате, защото утре ще кажат, има една там... Евангелска църква и са отровили една жена с хлобазелин, имаш. Хлобазелин. Вазелин. Вазелин. Тя казва, че ще даде момент кръгата и са се подури, тя казва да оли това. Ама като изпреме тоя... Като не ги купуваме и тя се понадигне. Но се, не само, че се понадигне, но тя се измири. Почне да се кара с тебе, с другите. Веднага се влошава и пада. Ама това е закон. Бог се противи на горделивите, на смирените дава благодат. Не може да разчита. Ама не, лаврат Петър, ти ако се помолиш, ще се оправя. Нема какво да идвам. Какво да идвам? Във мен не е спрятно, защото и лекарката, самата лекарка, като я изпраща до...
казва, не стойте тук, не стойте никак повече тук, тя ще умре и утре вас ще убинат, че сте и купували, че сте я убила. Да. Нема да ѝ купуваш нищо. Но ще се молиме за нея да я вразумим. Не ходя повече, аз днес не съм ходила. Ти ще ходиш ли утре? Не, не искам. А кой ще ходи? Не знам. Не знам. За мен ли се помолим? За какво? Два месеца имам лично проблем и не мога да го разреша. Да, и трябва просто да го разреша. Добре. Да, братте, молете, простете ми, че настроявам. На тази жена, ето, тя е оперирана от сърцето, всичко, професор Войнов, военна медицинска академия, обаче, да я споменеш Милка, и това е верно. Бог да й подари изцелението. Устрепява. Е, да, Бог, тя сигурно има глаукома или нещо друго. Ами, ние това говорим, брат Димитър. Да вярва, а и Цецка ще ти каже за Катя. Тя е много православна, си е много... А нищо, че е православна. Ей, а Цецка знае. Катя, от Пловдив. Ослепяваше. И сега... Да, леле Катя. Леле Катя? От Пловдив. Тя ослепяваше. И сега някои пастири, методистки, конгрешански, други баптистки, казват, отбор не е никакъв евангелизатор, не е, нема никаква дарба. Обаче ето Цецка е свидетелка. Тя е седела до нея. И когато той се е помолил, тя е казала, нещо светна в едното ми око, нещо се сплече в другото ми око. И ние дадахме с Лазар една Библия и така отвори се, трета глава ли беше от царе за Елисей. И тя прочете цялата глава за този сириеца, за изцелението на сириеца. Нееман. Нееман от пророка. Прочете без очила. И дъщеря й като е видяла дома, мамо, това е невъзможно. За човек е невъзможно, за Бога е възможно. За Бога е възможно. Но тая женичка вярваш. И тая вярва. Да, добре. Добре. Другото, отбор върху тела е плакал много, защото в България не са станали толкова много изцеления, колкото на други места. Еми как ще стане изцеление, като не вярваш хора? Като не вярват. Освен това, той им каза какво да правят. Той ги помоли да млъкнат, да не гърмат, да не крещат, да не викат, да не ръкопляскат. А те точно това правят. Е, какво е това? Не послушание. Няма да им иде. Когато един служител казва, направи това, а ти правиш обратното, не чакай изцеление. Не чакай, защото Господ иска с това да ти изпита послушание. Иди там и се уми. Той ще казва, защото там да се миеш. Нема да стане. Влез в реката Йордан, потопи си 7 пъти, ще се потопа 3 пъти, няма да оздравеш. Ще се потопа 6 пъти, няма да оздравеш. Трябва да послушаш това, което ти е казано. Разберете ми. Послушание. Много хора си въобразяват, че като извършат някакво много големи работи за Господ, Господ им е задължен. Не им е задължен. Но ако не послушат Божието Слово, ако не послушат Бога, всичките им дела нищо не струва. Нищо! Нищо не струва. Те делата струват, но когато са прекрепени с послушание. Кази Емир. Аз искам да кажа, че може да има някои, които да са изцелени в момента, обаче да не са се обадени в самия момент. Защото, примерно, аз бях тогава, и в момента не съм разбрала какво е казано и чакам в къщата да се погледнах. Видях това огонь беше към 10 години, влезло навътре. И като се погледнах в къщи, видях, че изкочило и отишло на местото. И ти си била и царя. А да, обаче чакам в къщи, разбрах. Ема нищо. И не казвай, казвай. И слава на Господа. Ама... Еми, това нещо... Ти записки и попрочетах. Прославяйте Бога. Прославяйте Бога. А това при Осборн ли беше? Ами да, това беше в Южния парк. И точно съм си писала, че ми се свежи страшно много и трябва да ме обида.
Майката на Цонивище. Майката на Цонивище. Еми и че, защото тя иска сега да величаваме Цонио до небесата. Не, тя се е върнала, тя е от провинцията. А, прибрала? Да, и се прибрала, защото е скъп живот. Еми да но се упомни, да се върне Цонио, ама разберете това. Не само тая майка, нали познавам много майки. Да се молиме за дъщеря ми, защото има да защищава професура, има направени проти. Абе, дай да се молиме дъщеря си да повярва, да се покаже спасение. Не, сега това е най-важно. Не. Това е най-важно е сега изпита. И станаха професорки и сега ги питам тия майки, къде е дъщеря си? И ми работи еди къде си? Еди къде си еди? Ходи на църква? А, нема време. Нема време. А не е верно, че нема време. То не е интересно къде ще ходи на църква, с тия баби там и с тия старци, какво да прави в църквата? Не е интересно. Тя там вече е на друго место, макар че има интересни църкви, има църкви, в църквата си има дискотека и така нататък. Добре, други има ли? И Рамо. Сестра Гинка. Това рамото ми на дясната ръка, обаче Бог ме освободи от сега вече няма болка. Чуваш ли? Чуваш ли? Тя ми подсвети тази сега. Да, подсветила тя. Както не е, бе. Не, сега така е тепщите. Първо Петре, и мен ме боли тук раменете, ръцете, тук в китките. Добре, ще се моли. За Сашо говори ми от Асенци и каза да го предложа в събота на Забрай. Една белешка имаш. За Сашо. За Сашо. Собо. Не знам, защото на мен стои във не знам кой е. Та го предлагам да се помолим, каза за неговите проблеми, Бог ги знае. И за нас нямаме спокоен сън смисъл. Спиме, обаче в един момент събуждам се през нощта и не ми се спи. Абе, то църква, да не смисъл. За спокоен сън. Отваряш Библията и почваш да четеш и да спиваш. Това е лекарството. Аз искам да благодаря на Бога. Две седмици вие се молихте за моето дясно око. Ухо. И брат Антонио. Да. Имаше видение, че една змия, едно малко змиче, има вътре, което нали, напира да излиза и в крайна сметка излезе. И действително, бях на лекар, нали, правиха ми разни процедури, слава на Бога, много добре се случи. Мичето и че. Брат Васил. Ами, за мен ставите ме вод. Стави. За Антонет. Яви се тук, не знам на телефона, за него се помолим, дошъл си е и за семейството. И за семейството. Антонет, какво е важно ли? Тук е! Е, тук се е вижда, дошъл си. Това не е вижда. И на телеза, ходи, не знам. Аз разбрах, че сина ми, че другия син. Ще се молиме за него, ама да влезне. Бог му даваше видения хубави. Бог иска да го потребява. Ама този свят ги привлича младите. Нямаме нищо против да са добре, да са щастливи, да си имат големи апартаменти, вили и могили, но преди всичко да търсят небесното царство. Не води до радост. Не води до радост. Да. На брат Хоро, сина, за който се молихте да. Събота, вече е по-добре, че ще го изпишат. Да. По-добре ще го изпишат. Добре. Да се молим пак на брат Хоро за големия син. Тоест, по-малко време. Може да се получи. Леля ми е руска там, дето да. Змиите бяха влезли в къщи. Господ да даде и здраве и да освободи от тия нападения. И другите двете стоянка с нощните посетители и Атанас. Атанас. Да, и Атанас. Добре.
Бойко, ще да те питам ние. Понеже си била там, ако и се купи една перална, но такава по-малка перална да се да върти, да ги пере и... Нали ще бъде по-добре? Тя само да ги изтиска и да ги напрости. По-добре. По-добре, брат Петър, но аз с това проблем не мога да се справя и няма... По-добре, разбира се, ще се улесни много жената, която е там. Аз си го казвам, не може да се... Не може да се спори с некарни, бе ти се самоубил. Е, не може, тя много знае, тя всичко знае. Да, аз съм убил, ще умреш утре. А, няма да умра аз. Нещо, не се пак качи и казваш утре. Ако... Не, и казвам точно така, това какво правиш? Ама нема какво да ѝ казвам, бе, аз нема да... Може и да отида тази вечер, да, ако дойде Димчово. А... Ти беше една вечер там, нали? Ама знаеш какво става, като отидем някъде? Крещи и вика срещу Димчев, готови са да се дават, да се избият. Ама не може, тя трябва да се смири. Тя трябва да се наведе и да се смири. Ще ми купите това, няма да ти купи. Няма, ето лекарката ти е казала, утре ще те обвинят ти, че си виновен. Ами да. Викат ме в държавна сигурност и те ми казаха ми, нали, бачо кюрвци, мошенник и шарлатани. И аз ти питам майор Николов, има ли безкорисно мошенничество? Така ми даде момент, какво безкорисно мошенничество? А ти като ходиш там, вика, и се молиш за болните и те ти бутат пачките в... Абе, аз съм станал сега милионер, букат пачки. Какво значи мошенник и шарлатан? Мошенник, който да обере човека, да го изложи, да го ограби. Да го ограби. Съжалявам, прощавам и на тази. Същото го е повторила и ма... Същите думи. И тя се разболява. Господи, аз си прощавам. Ти прощаваш много. Разберете ме, внимавайте какво говорите. Внимавайте какво говорите, защото ще отговаряме за всяка празна дума. Това се отнася и за мен. Нали? Да внимаваме какво говорим, да говорим истина. Аз знам, че много боли, когато говориш на някой човек истината, обаче истината е каква? Горчива, но здравословно, като лекарство. А ласкателството е приятно и сладко, но е вредно. Но е вредно и отровно. Така че по-добре да говорим истината, но да е истина, не да се измислици. Не може да говорим за този зон, че е мошенник и шарлатан и същи приказки и за Куличев. Димитър Куличев, мошенник и шарлатани. А той е единствения пастир, може би в България, който проповядва без пари. Без никакви пари. Той не получава заплата. А беше в Конгрешанската църква пастир. Обикаляше и цяла България. На 91 година, колко вече. 93. Е, много му сложите, па 3. Не знам, не знам, мисля, че е на 91. Когато е проповедвала, не е сега, когато е сега. Ама не, той е проповедвал, но не е взимал пари през себе си живот. Работил е строителен, строителен такъв зидар, работа, зидар. И той, мошенник и шарлатани, никакъв мошенник и шарлатани. Мошенник и шарлатани, който прави далавери за пари. Така, ето ги хората, ще се молиме. Да сме внимателни, Господ да ни опази, да не направи същите грешки. Кажи, брат. Амин. За мен, брате, значи нещо да так и ставите тук. Пука, стави. Не пука Бог, това са артрити, долни на краката са вени. И не с мускулите изобщо. И бъде, ще те молим за кости и ставите. По телевизията дават един охлюв и казват тето от охлювите, заставите и костите, взимате... Абонете си взимате. Да. Имаме и охлюв.
Не. Там има една петолъчка, какво е. А, що има петолъчка? Ето, видели. Нека да си взимате. Брат Панталей. Брат Панталей, понеже има и той някакви проблеми, каза, яще хрущяли заставите и за кости. Нали? Той почака. Купуваш кокошки, обираш хрущяли. Сега е време на кости, ще почакат малко да хрущяли. Докато се възстановат. Това е най-накрая. Първо при Господ. Е, това ми харесва сега, брат. Първо при Господ. Така трябва да бъде. Добре, да се изправим, че лети време. Не е много, не е 8. А за майка му носите нещо дрехи. Майка. Това наличието ли? Милка. Не, не, не. А другото ли? За Бойка или за Албена? За Бойка. За Бойка. Бойка е болна. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето, ние превървахме това в беседа наистина, побеседвахме си, поговорихме за Твоето преображение. Ние вярваме, че всичко това е истина. И се надяваме да дойде времето, когато и ние ще бъдем преобразени и ще бъдем заедно с Теб, заедно с пророк Илия, заедно с Мойсей, заедно с светиите, заедно с Авраам. Господи, помогни ни да стоим верни до край, да отричаме, да отсичаме греха, да отсичаме измамите и лъжите на този свят и да мислиме за Небесното царство. И по-малко за този свят. Молиме Ти, Господи, помилвай ни, Отче святи и правени, погледни на нас през жертвата на Твоя Син и цари ни и помилвай ни, Господи. Да, Господи. Каквото сме Ти съгрешили, бъди милостив към нас. Ние сме човеци от плът, не сме от желязо, казва там един светия. Не сме от желязо, не сме от камък, ние сме от плът и затова, ако не се лъжа, свети Василий Велик. Затова те молиме, бъди милостив към нас, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Опази ни от лукавия, опази ни от магьосници, от сатанисти, антихристи и врагове на църквата. Опази църквата си, Господи. Молиме те, опази България. От духа на антихриста и на лъже пророка. Молиме Те, Господи, за сестра Милка Найденова. Молиме Те да се докоснеш до очите й. Амин. И да възстановиш съвършено зрението й. Мощен и силен си, Ти я знаеш и я познаваш, Господи. Молиме Те за Цветанка, която е болна и има големи проблеми със здравето, Боже и Церия, помилвай я, върни съвършено здравословното състояние да бъде здрава и силна. Молиме Ти за Бойка, за изцеление и за спасение и за покаяние. Молиме Те и за Албена. За покаяние, за спасение и за съвършено изцеление. И за всички за покаяние в Божието име. Молиме Те за дядо Христо, за покаяние, спасение и изцеление. Молиме Те, Господи, изцели го от глаукомата. Смили се за този дядо, помилвай го, спаси го и изцели го, Господи. Молиме Те за Танчо Авджиев, той е получил инсулт, Господи, ето последно време Ти цели двама души от инсулт, молиме Те и този човек, Танчо да бъде изцелен. Амин. И сега си спомням за Таня от Пазарджик,
Господи, благодарим ти за подобрението, но те молим за пълно изцеление на Тане от инсулта. Смили се, Господи, за всички Твои люди. Бъди милостив към нас. Изцели ни и помилвай ни. Смили се за сестра Гинка. Изцели я съвършено и благослови нейния внук Димитър. Опази го от лукавия. Молим те, Господи, да помилваш и благословиш нашите поплът роднини, да ги прибавиш към спасяващите се. Амин. Господи, милост за сестра Елия. Изцели рамото й. Ето същата болка имала и сестра Гинка. И ти се изцелил и ние ти благодарим и те славим. Сега докосни сестра Елия. Докосни я до рамото и нека да изтече сила за изцеление от тебе, души святи, и тя да бъде изцелена. И хранопровода, и тялото, и целото, и тяло. Мили се за нея, Господи, милост за Бойка и Церия. Господи, молиме те за Валентина. Какво да правиме с тая жена? Милост, Господи, говори на сън, в нощно видение, да свести, да се опомни, да не се трови повече. Молиме те и за този млад брат. Има някакви проблеми, ти ги знаеш. Моля те да разрешиш проблемите му и да го освободиш от всяко зло. Милост за Стоян, сина на сестра Таня. Господи, ти знаеш там проблемите и те молиме да му помогнеш, да го освободиш от всякакъв страх, от всяко смущение. Благослови брат Тодор и неговата дъщеря. Благослови и Атанаска, и Иван. Промисли и за техното бъдеще, Господи, вдигни от леглото и нея. Смили се и за тая душа. Господи, милост за Стоянка, милост, Господи, за всички ония, които викат към Теб, денем и нощем. Молиме Те за Антуанет, Господи, не знам защо не е искал да дойде. Ти знаеш, Господи, помилвай го, благослови го, опази го от всякакво зло. Мир дай в душата му и здраве на костите му. Слава да бъде на името ти. Господи, молиме ти сега за брат Сашо от Горна Оряховица, за брат му, снаха му, майка му, ето неговата племеница. Се оженила за човек, който още не се е развел с първата си жена. И ние те молиме да я свестиш, да се опомни. Господи, не можем да се бъркаме в делбите им, защото ти каза на онзи, който беше дошъл, ела да ни разделиш с брат ни. А ти му отговори, човече, кой му е поставил делач между вас? Така и ние не можем да бъдем делачи между брат Сашо и брат му. Моля те, Господи, да ги вразумиш, да ги свестиш, да се опомнят. Молиме те, Господи, за всички Твои люди. Молиме те, Господи, да помилваш ония, които са в отеснения, които са болни по болничните легла. Смили се за тях. И те, които са по домовете, наши брати и сестри, помилвай ги, смили се за тях. Ето и за тия, които говорихме. Смили се, Господи, за всички ония, които споменахме имената им, и Количев, Димитър, и другите, които стана дума за тях, бъди милостив, Господи, помилвай ги. Молиме те, Господи, всички ония човеци, които са ни навредили през нашия живот, благослови ги и помилвай ги, защото ние сме им дали повод да ни навредат. Смили се за тях и помилвай ги, и ним зачитай греха. Господи, милост, милост за Твоя народ, Исусе. Молиме Ти за Страцонка, за нейния брат Иван. Помогни му да свести и да се опомни. Той изповяда вяра. Освободи го от тия дановисти окултисти, които го заблудиха там с Данов и с Ванга, да се свести и да се опомни, за да бъде спасена душата му и изцелено тяло. Сега те молиме за брат Христо и цари ставите и костите му. Премахни болките, дух на артрит, напусни ръцете, краката, напусни костите на брат Христо. Господи, слава Тебе!
Молиме Те за брат Антонио, бъди с него и с неговия дом и техния син Теодор, съвършено здраве. Молиме Те за сестра Полина, за Димитър, за Пенка, за целия им дом и род, за Ясен и неговия дом. Господи, благослови Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни. Бъди с нас и ръководи ни и сега Те молиме, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изпълни ни с силата си, Душе Святи, и нека Твоята сила да изгори всяка болка, всяко страдание. Да изгори и пропади всеки нечестив дух, да напуснат всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете домовете ни, напуснете църквата ни, нечестиви. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молиме Те, подари ни мир и спокойствие тази нощ. Ето, ония, които не могат да спат, подари им мирен и спокоен сън. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Свати и Правени. И като се молиме да казвам: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството ще, ще има край, и Духът Святаго, Господа, живоприлящ, който от Отца изхожда, Мото се поклани и достави на радостно Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и спорядваме на крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има видение, да бъде изповядан. Един Христо от големите заблуди. Имаш ли там? Има, да. Има, ето ви, че има, вика не. А в събота ще бъдеш? Не, не съм в събота. Ама кажи къде са да мога да... Добре. Казах. За брат Димитър предволи там за очи за... Да. Някаква сестра майка. Виждам една камбанка такава. Камбанка такава малка. Не е звънец.
Към банка малко. Към банката кани на църква. За некои си дедо като мен е Христо. За некои си дедо Христо. Да, дедо Христо. И аз съм дедо. Знаеш, на послата се правят нимети от вършини такива, от върховете на клончета. Не знаеш каква ме плава? От, дърче, от върховете на... Да, да, се прави. Е такава, е такава метла. Те са едни такива дълги. Метли. Те са едни груби такива. Мерна се такава метла. Да, да. Метеха така армани. За, за дедо Христо. Дедо Христо. Сто и... Как беше другото име стои? Исус. Ами нещо трябва да изнесе в кармана. Стоило трябва да си учи и къщата. Не бе, нещо стоило е. Петолачки и от други да не член на партията. Ех, как не го написа? Започна да пише стоило. Ако убил човек, да каже убих човек. И Бог ще му прости. Ако го изповяда, ако не го изповяда. Има ли някакъв Стойчо Стоил Стоилов? Стойчо Стоил Стоилов? Спомен. Не знам, четах тук някой Стойчо май нямаш. Със С започваше. Има ли Стойчо? Стоил, нещо, Стоил, Стоил. Стоян. Стоян, добре. Купчина въглища малка. Не е добре това. Тия въглища е стандарни. За сестра Емилия дойде благодат, когато се молеше за нея. Емилия? Елена. Вераш към мета, така и други. Извинявам се, извинявам се. Прощавай. Брат Антуанет. Такива старите стъклени дамаджани, знаеш какво представлява. Обаче, такава стъклена дамаджана, оплетена, оплетката почти я няма. Стъклото само. Виждам, не, тук там е от оплетката и празна. Ще се заста ценка за роднините. Новите мехове да се напълнат с ново вино. Да нема нещо старо вино в него, е ли стар мех? Той не е стар мех. А бе речи, че, че дамаджана, ама и почти няма оплетката. Има голяма опасност да се чупне и да стане, да се чупи да мържа. Защита. Ти се моли за защита. Господи, защити Антоне. Пази го. Пази го. Добре. Сестра Ценка, за роднините там нещо се спомена. Мерна се само за момент го виждам. А, как течат агнета на такова. Чевърве. Два кола, да, като челе. Два кола така. Четал. И четалия и хоризонтален, намушено това така. Тялото на агнето, обаче сурово и огън не виждам ого. Това за кой беше? За брат, за роднините, за близките. За Иван. Ами това означава грех. А, и за мен е, когато се молите, брат Петре, направо ме обляват, значи... Е, но вярвай, че е край с артем. Сколко е? Сколко е идеи? Така, за празника преображение виждам една маргаритка, цвет. За Антуанет виждам една голяма канара и така ми се дава да погледне на канарата Христос. На канарата Христос. За брат Христо обаче видението е странно, но виждам кафява мечка. Голяма кафява мечка. Не знам. Той ще каже, че не вярва. Мечката вярвам. На какво е си? Тя не е зла. Мечката е груба. Малко по-нежно трябва да е. Така да... Сестра Илия, виждам мъжки часовник, обаче някои мъжки часовници са прозрачни, им се виждат механизмите. Е, тук виждам механизма, обаче не работи. За кой? За Елия. И освен това чувам свирка на парен локомотив и виждам как парния локомотив тръгва. Има ли човек, който не вярва там? Брат ти вярва ли?
А молиш ли се за него? Да. Молиш. Да повярвам. А там за твоите приятелки молиш ли? Да, почнах по... За цвети и за коя? А той е механизъм на часовник. Кой? Механизъм на часовник, който не работи. Да. Какво значи това? Еми не работи, значи не вярва. Това значи не, трябва да се задвижи. Ама за мен или за някой друг? Еми това виждам. Това виждам, а... Абе, може, защото и за, става въпроса не вярва. Може и за мен да е, защото хем вярвам, че Бог изцелява, хем ми е трудно за мен да го приемам. Тук се взад за нещо друго. За Елия, какво беше? За Елия това? Е, да, да, ама за Елия, ама нещо за мен. А и още имаше... свирка на локомотив парен и тръгна парния локомотив напред. А часовника не му работи механизма, но може да не е на вид. Може да не е повредена, да не е на вид. Трябва молитва явно, за да всеки ден да работи часовник. Повече молитва. Да. За Сашо и за брат му виждам една жигула и жигулата се разцепи на две, което показва, че делбата е абсурдна. Според мене поне. Така ми се дава. Еми, така мога да се разделят един да вземе двете павлета, другия. Има не, тя абсурдна. Тя просто е абсурдна. Да, и да си направя два мотора. Не, не, то тя се разцепва така по средата. А, надолго, да. Е, там и то ето. Почти са като мотори стават. Ако се разцепи по средата, трябва по половин мотор и по две врати и две колела и половин, две половинки на мост. Се, се, професор. Кой е първо родният цар? Народът трябва да получи повече. Ако ги разцепят по средата. За Полина и за Димитър. Виждам я Полина, че се е хванала на едно хоро с едни жени и играе хоро. Абе, не е хубаво това. Поли, тук ли? Не знам. Абе, не е хубаво това. Бе. Хорото не е хубаво. Се молиме за роднините. Бащата, майките. Там, кръпочеди. Леля ти. Така и за отче наш един храм с позлатено кубе. Едно позлатено кубе голямо. Помислих си за Василий Блажен в Москва, ама не е точно същото. Ба. А и тукашната руска църква е с по-малко кубе, това е голямо кубе. Повече като кубето на храма в Йерусалим. А то там, това не беше ли... Добре, да завършим. Да, има чакай, Антони. Сега за жената, която я предложи брат Димитър с очите, с проблемите... Да, една жена, да. Билка, да, една жена. Билка, една змия. Гледам как си ги върви. Излиза ли? Змия върви. Ма излиза ли тега? Не, просто вижда как ги вижда така. Виж. Най-тишо. Така. След това, следващата жена, брат Светя, ни помни името. Следващата жена беше... Не знам точно за какво се говори. Той има тук списък на следващата жена. Мога да се сета името. Дето проблемите са били много големи. Големи проблеми имала жената. И виждам едни бели кръгове. Бели кръгове. И кръговете като че ли се завъртеха така. Тук е пред тук и се завъртеха. То е едно като... Един кръг от кръгове, такива бели, нали като чини, образно казано като бели чини. И това нещо се завъртя, не знам какво значи. Това за жената, която е с глухо? Не, големите проблеми има тук една жена, забравих името на сестра. Това е Валентина? Не, Валентина. Първата беше Милка, втората жена беше... Е, може би майка ти да не... Не, Бой, не, не. А? Не. Не, не е за мен. Не е за Бойко. След това за Стоян. За Стоян вижда една шейна, коне отпред и нещо подобно като дядо Коледа, нали, на шейната. Еми, пързаря се.
пързаля се до сам на там. Не се очудвай, защото я царува миналата седмица. Едни хора се събрали там на Света Троица, на манастирчето и от манастирчето там надолу е Барагутовия очак. Там не знаеш. Ами долу към яза. И викаме, сега ще видите как мога да се спусне тук, ама това заведено и аз така. И оттам са при този колибан. Тигнах до колибан, а че трябва да го осъждаме. Човека, той директор беше в училището. Жена беше вола Цеца Колибанова и му казваме, абе, научи, че дъщеря, жената е болна от рак. О, тя е 10 години и всичко е под нея, страшна работа. Отстрани идва една жена и помага. Бе да се помолим на Господ, Господ може да се смири. Моя Бог е Дарвин. И какво да прави? Но там се спрех, значи нещо не сме направи как трябва. Трябвало е да отидем при жена му, а не при него. Защото той него не го боли. И тя си пребина жената, че отиде я боли. Защо се пързалям и аз? Така че не се чуди. Ето аз съм се пързалял по думите на мъжа и. Твоя Бог е Дарвин, а и що Дарвин ти е Бог, айде чао. И за Антуанет, в полумрак такова сумрак един чук набива един клин на земя. За Антуанет. Антуанет. Ами добре, друго има. Ела каза, хвала там, тук да си чува. А за тази сестра, за Иван ли беше? Да. За Иван, да. Някакво като скоро за лос, това, че то нали има едно като реостат, такова нещо, и ме беше на най-долната позиция. Не знам какво е това. Нали като лос за скорости. Лос на скорости. Да, обаче беше в най-долната. Най-долната. Еми да намали малко скоростите. По-бавно. Абе, добре тръгна. Знаеш как се зарадвахме там от теб? Той ни прегърна. Зачерви се, стана, изправи се човека. Вика, добре съм. На другия ден си отишли у ние дъновисти, да ми върнеш книгата на Дъмов и на Ванга. Помни, че жена му се оказала влияние. Повече снахата, жена му бе... Абе, тя иначе слушаше, веднага той каза, махай я тази Ванга тук и тя да взема веднага. Махайте от дърво, ако има друго, и се зачерви, стана, прегърна и даде ли една кутия бобони и след това века върщай ми Петър, дърво и Ванга. Е, като им ги занесахме... Защо? Ще ходи с тях. Те пък не били пък същите, не били на залка. Ама нали той, кой му е занесал там, да има някакви свещеници от... Сливен са написали за Ванга и за Петър. Да, да. И аз му ги пратих там и това, не, тия не ми трябва. Ама те му ние са ги видели, да мислите, че... Да. Ето приятелството с еретиците какво прави. Да. Ето, върна се и царението му. И става. Трябва да бъдем твърди с тия. Ами ще се молиме, защото ние ще ходиме сега Димчо при Валентина. Молете се за нас да не стане Георгия там, защото тя крещи, вика и веднага се влушава. Що почне да крещи? Но ще бъдем твърди сега, никакви лекарства. Абсолютно. Никакви лекарства. Ние не сме доктори, ще кажеме, е докторите да ти купат. Брат, имаш брат да ти прати от Италия лекарство. Бесовете искат чрез заради такива хора да починят и други, ако може. Тебе, ако може и цялата църква. Да, цялата. И ще подгонят и всички християни, няма да помагате на болните, вие не сте доктори. Да. Те трябва да си... Добре, айде да си изправим.
Слава да бъде на името ти, Господи, и благодариме ти за тази вечер. Амин. Благодариме ти, че ни събираш около себе си. Амин. Господи, пази ни да устоим до край. Амин. Молиме ти сега, ние тръгваме с брат Димчо, бъди с нас. Молиме ти и за тая жена, упорита Валентина, да бъде съкрушен нейният и над да се смири, да се покорява на това, което са казали лекарите, за да може, защото и лекарите са от Тебе, Ти си ги сътворил и Ти си им дал знание. Моля Те, Господи, бъди с нас и дай ни да бъдем смирени, кротки, но твърди, слава да бъде името Ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас, с всичките ни родини, с всички брати и сестри християни в България и по целия свят от сега и до века. Амин. За Валентина виждам един боксов тепих и един боксер, който се боксира на другия.